Здравейте, приятели! Днес сте с Русен Петров. Продължаваме с трета част на гробницата, която ви показах. Значи искам точно тук в този клип да ви кажа, че всъщност нашите историци много погрешно предполагат, че това са гробници на определени хора. Това не е вярно. Това са временни гробници на определени родове. Царски родове, които се полагат временно за 40 дена, след като са починали, за да може умрелия да престои там едно известно време, от ред причини, хем да му бъдат положени много дарове и хем да видят дали той може да се върне от отвъдното. Тоест, какво искам да кажа, хората в древността се знаели, че много хора не винаги са умрели, когато изглеждат умрели, именно заради това се слагат в такива камери през нощта и затворени с каменни врати, за да може през нощта да не го издат животните. Имало е болни от, знаете, от епилепсия, може да изпадне в кома човек, именно това са съоръжения, като това е един вид храм на покойника, който трябва да предстои този човек и да му се даде време дали може да се върне той от отвън. То ако не се върне, разбира се, той започва да се надува и те го пукат с нож, пробиват слабините му да изтекат течности, муфицирва се и след 40-я ден той се изгаря и пепелта му се разпръсва. По-бедните хора, разбира се, ги заравят в... са ги изгарали, някои по-средни са правили пак могили, но без храмове. Тези могилни храмове всъщност са една хладилна камера, която трябва да направи по-бавно разлагането на трупа, който е положен. Именно това е една от... истините за тези гробници, за да може, нали, да се разчитат нещата както трябва. Златните маски и орнаменти, които са намирани в тези гробници, това са атрибути към самата временна гробница. Подчертавам, че това е временна гробница, храм най-вече. Тя се слага на лицето на починалия, за да не се вижда разложеното му лице и за да може той да не загубва достойнството си пред рода и народа, който идва на поклонение да го види тук на това място. Именно заради това той се облича в злато. Нали, много завоеватели са нападали тези места и са именно са разбивали вратите и са открадвали тези, нали, злата, които са сложени там. Ако обърнете внимание на гръм, ще видите колко силно са износени ръбовете на праговете. Това е едно доказателство, че те са за постоянно ползване. До скоро, приятели, гледайте истинския превод. Точно така, истинския превод на историята не е този, който ни налагат по фалшивите учебници и литература от професори, които са си купили дипломите или са с връзки, или са по партийна линия. Сега да поговорим за проклятието на тези могили. Проклятие има. Тези неща, както знаете, водата, си спомните, че тя може да носи информация. Водата има памет, по същия начин са именно и тези скали, и тия камъни, които са наричани и са злобени по начин, по който да действа психически и могат да уморят някой, който е нежелан на това място. Това, както казахме, нали, е временна гробница, но в нея са правени също и много, много проклятия, магии от самите царе, които винаги са били главен жрец на народа или на племето. Именно заради това, това място е напълнено с енергия, това е инкубатор на енергия, върху която те са работили
хилядолетия поколенията и точно заради това там може да се облъчите, освен с намазаните токсични химикали по стените. Никога не пипайте така, както аз пипам, защото точно тук в края на клипа така се закашлях, щях да замина без малко. Ще ви покажа на края на клипа да видите какво ми се случи. И даже още не знам дали не съм се повредил за постоянно от тази гробница. Това помещение е затворено, хилядолетие е било затворено. Това е инкубатор на микроорганизми, бактерии и химикали, които са втрити в самата скала. И неща, които ги няма в наши времена. Бактерии, които за нас са като нови болести, които могат да ви убият. Така че никога не дейте влиза и не дейте докосва такива неща. До скоро, приятели! Радвам се, че бяхте с мене. Това е проклятието на могилите. Това проклятие е свързано с съдбата, с двойния закон на съдбата, който доказва връзката на сегашния свят с оттатъчния свят. В някой друг клип точно ще говорим за този двоен закон на съдбата, за да ви докажа връзката и защо материалното може да отиде в нематериалното и обратното, и както може да се направи връзка с умрелите и живите. Именно това нещо са го били постигнали в миналото, а хората в древността. Довиждане, приятели! На такива места слагате някои работи. Ама да се гътне човека.